А вие какви времена виждате, че имало там към момента? Вашия коментар какъв е? Такова нещо не се е случило никога в държавата. Планини от кеш, партия на пудела, мога да кажа, вие същите коя е тази партия. Това красиво същество носи пачки към господарите си, които ги видяхме на снимките, кои са. Вие видяхте ли на снимките, кои са? Кой на снимките са тези контрабандисти, колеги? Да видяхте някой от ДПС? Да видяхте някой от ГЕРБ? Целият елит, в кавички, на ПП, ДБ е на тези снимки. В дружески, да не кажа особени така състояния, с едни контрабандисти. Какъв е коментара на медиите? Такова нещо случва ли се? Искрено се надявам прокуратурата да ни прикрие нещата и службите за това нещо и да излезе цялата истина наяве. Българските граждани трябва да видят кой политически елит открадна техните пари. Защото това са парите, които трябваше да са бюджета и да бъдат за българските граждани. Видяхме къде са. По скъпи почивки в чужбина, по планини от кеш, в които се е финансирало, се вижда какво вече. А да говори за мутренски времена, Сим Петков, след като това се е случило под ръководството на техния финансов министър, техния МВР шеф Рашков и цялата тази кохорта, която е в, меко казано, особена близост, почвам да се съмнявам каква близост е цялата тая група, нали, това е нечувано. Нали, се надявам и медиите нищо да не бъде скрито и да се стигне до края институциите да работят, но и вие да казвате истината, защото България такъв скандал не е виждала до този момент. Очаквате ли арести на бивши министри и депутати? Знаете, че има брожение срещу него, въпреки че той се закле като министър в служебния. Брожение от кой? Имаше протест вчера. От кой? От една измислена организация, съпридружена партия на пудела. И граждани имаше на протеста. Не беше само организацията. Само организацията беше. Арест очаквате ли, господин Пеевски? Трябва ли да останат на поста си след всичко, което казахте до момента? Ами, като видяхте снимките, кой трябва да остане на поста си, според вас? Вижте снимките. Вижте ги. Кой не трябва да бъде там? Кой е на снимките? Миналата седмица Питам ви, заедно арести с очаквате ГЕРБ-СДС ли? внесохте процедурните правила за избор на антикорупционната комисия. Кога се очаква да се гласуват не правилата, а членовете? Значи има си срокове, има хронограма. Нали? Когато е по хронограма, тогава се гласуват. Ние седиме за тези правила и ще гласуваме тези членове. Благодаря ви.